Защото гледай колко... Какво не става ти, като стане естествено? Аз става с това. Да, тук. Дай бе. Дай бе. Дай чипс бе. Естествено, бе. Те са умствено изостанали. Как ще му разгледах чипса, бате? Ти разлежи чипса, ей. Не пред камерата, бе! Бе, това е вълкче, бе. То беше останало само. Само е застанало. И влез ще го изяде. Бе, те са нещо правите. Естествено това. Аз защо съм пуснал и светкаш? Без светкаш. Това става естествено. Аз ще снимам, имам 8 гигабайта, ще става естествено с през 5 минути. Това е естествено, бе, колко по-естествено. Дръж го, дръж го. Ебе го, бе. Ебе го. Сайдвам. Ебе го. Сайд. Ебе го. Дръж го. Той беше повален, умрял на земята, ебан. Понеже YouTube сигурно ще ми махне клипа, защото вие се бете. Чупи, клоно го чупи, тази мачка не е от нашите. Ох, педера, си изморих. Сега че съм дебел. Записано. Да. Да. Става блокче. Виде, бе, бегечите. Чай. Този месец и после сме на сваляне. На какво? Ти са така. На килограми. Шо, бе? Сега гледам да ям колко си много. Виждам ли? Не мога толкова. Не, бе, гейт. Си снимам. В София, ако съм с това, ти си хора на 6. Черното ще ми тие повече с черното. Аз съм го взела така, бе. Колко да държа в момента. Това е стата. Не това. Това са бокуци. И те са бокуци. Това е прородата ти. Така е, видя. Всеки се бокуци труда. Чакай! За мен. Ще сложим обещано. Няма да сложим. Ако не намерим програма, няма да сложим. Няма да има обещано. Искам си намеря. Този влог 100% ще го гледа само 2-3. Имам 80 гледанията пак. На този влог. Не, на това. Е на друг клип. Не, с другата. 80 гледания за една седмица. Което е добре. И какво? Еми, какво? Я гледай като бавно заградя. Там, очите. Не бе, по-ги свести. Кой е по средата, бе? Ама яши. Вземи си яши тук да ти е. Това е естествено. Па колко по-естествено? Пеживете, банда разигрящи. Не си без такова. Я съм бавно разбиращ. Всичко бавно разбираш. Де бе, гече, не ме спър. Ау! Но майка ти путката ли? Аре, при Сали! Сега ще ходиме при Сали, това е един наш приятел. Много добре. На пауза? Аре, Връщаме гости. Това е моята кучинка. дай на това. Бе, идиота. Примета Това е пак. база, това е такова. Ай, като му отве. Тази жена избяга. Тази жена Аз избяга. биг хол. Ако разбира английски. Какво правим, ако разбира английски? Голям гъзбак. Абе, идиота, не, бегай ти дай, ще се върни, че ни степ. Стига си бил, беги. Абе, май, това Васко е на работа. Той е педерас, оня ден ми каза, че ще ми вземе пушката. Аз ще му кажа другия път, ще ми я плаща, ако ми я вземе. Дай си взема. Второ, взема, деба.
То го изпочупи. Чакай, бабата да го като то. Да не споменаваме имена и къде живеем. Чакайте, бе. Казах института, никой не знае кой е къде е института. Добре. Значи, наш човек да не е взел това на баща ти. Не. Какво прави? Ей, Еми, що не го паркираш? Може иска да... Свободно място. пешо. Стига да бейби. Стига, че Скъпа. курам стана. Медали. А как? Скъпа. Ето тук. Не, отвече телефона на Той са педераси. Изчезваш с вид педераси. това след като има. Добре, че Сашо ми прави. Педераси, сега се върнем. Сега минава там пазача. То му вие. Аре, ще се включим при салката директно. Значи хора, е това е института, големо формат, ето ви тези педерасти. Кецани! Пешо, кой ще кажеш това защита? Ти ще педера. Пада ми батерията. Не, бе, майка му да. Ай, с тия толкова. Са отиваме при салката и вече снимаме вече. Ще дам. Значи директно се включваме от салито. Значи го изкетваме. Значи го изкетваме. Значи го изкетваме. Сали. Изяж го. Здравей. Какво става, брат? Тя, че ме снимаше, бе, буклук. Няма те Не снимам. ми викай, Букук. Дай Я, здрасти. чакай, стой, бе, виж, бе, я виж дали расте. Дай здрасти. Абе, дай ми уния... Дай здрасти, бе. Слушалките ми дай. На, бе. Расте ли? Ой, леко е, На, Сали. бе, на, бе. Вземи си чипсче. Вземи си повечето да не си за... Това е. Я, бе, вземи си с шепа, бе. Да не си ниско оборотен, бе. А, така. Вземи си. Е, така ти искам ще те, бе. Той ще е, бе. Къде са, бе? Кой Кое? къде е? Дай ми тези слушалки. Той ме подсетива. Шалка. Той много те после казах да ме подсети, той бате пак. Няма, Сали, извиняй, брат. Утре. Обещавам ти утре със сигурност, 100%. Ние белите къде са? Искай сега. Какви слушалки, бе, Сали? За широка букса. Сони Ериксон. Такива не. Ти го е педал. Сали, участваш ми във влога. Нали знаеш колко много те обичам? А, я. Ток ли удря такова? А? Не. Нали знаеш колко много те обичам, бе, ето ще... Знаеш ли на Гери Никол новата песен Яката допара? Яката допара, яката допара. Сега ще вас Миро запара. тук ли? А къде? А? Тръгна да пее кой ще я бара. Чакай, стой! Не дей тръгвай! Не сме направили още. Ще се глобявам. Това сделка, бе. Ето тя ще чипс, бе. Ще имаме снима, Да бе. бъдете снимали. Шо бе, гледаш къде си красив, бе. Стига, бе, свали това, бе. Какво е това, бе? Ще ми перне с ръкавицата, бе. Дай ги. Аре ти правим анбоксинг от какво това. Ого, край. За какво? Ти седалката ли си извади? Я седи на седалката. Тя за седене, бе, Сали. Но викаш, мерки да има. Какво, бе? Сали, нали ти си полицай в района? Я така. пусни тия светлини. Вземеш още си. Пусни тия светлини. Няма, не работа. Сали, как му е така, бе? Взимай си. Че пазаче човек да не ми Какво направи сделката? проблеми. Сега кой го снимате човека да не кажа? Да, бе, Тогава дай ми съм уния, по- бе. Кои, бе? Абе, няма ли... Да, бе, аз те ме снима, бе. Абе, Шо, не бе, те снимам, красив бе. си, бе! Спри, госпожо, Букук, Не, бе, бе. Ема красива си. Дай, бе, като трябва го бим това, спокойно, бе. Айде, то на малкия. Са кой? Това беше за дядо. Веро. Фанахме те. Фанахме ли го, Сашо? Кое, бе? За дядо ти. Сега ще го текна това. Сега, казахме. Леко ма. Още малко има дете. Сали, пак го снимахме, сега ще го качим на дядо. Ще му... Апни. Като кой? Не се баваме. Ти от тия ли му даде? Фанахме. Стой, бе, братовче, дай едно кръсто болата. Едно кръпче. Вземи му колелото, вземи го, бе. Айде, едно кръпче, бе. Не. Вземи му го, Едно бе. кръпче само.
така, бе, буклук, май! Утепи го, Сали. Я? Утепи го. Дай ми този! Като Стивън Спилбърг си. Да, бе. Сега ще тупне, бе. Минимум се са на шилото, но ще си... Какво? И какво ще стане? Как е разбрачет? Пара хора широко то седа, малко ще поговорим, там ще поговорим. Просто не излиза. Добре, де, някакво малко там ще поговорим, аре. Кой? Аре, с нас де. И как ще говориме сами? Как ще говориме сами? Аре, бе, Честни им пак надолу. О, давай, цепе, бе. Аре, бе, там седа, малко ще поговорим, аре. Молиш? Бе. Аре, бе, Сали. Седи мирен, бе. Къде ще ходиш сега? Абе, се... Отива по путки. Фанахме ли? А, пуки с тия дрейчи си. Трябва да реже вата. Майко му деш. Аре, бе, там широко малко ще поговорим, бе. Аре, Бегай. аре, хубаво, малко ще поговорим. Кой 5 без 15? Ти часа знаеш ли, бе? 5 часа, бе. Аре, бе, малко ще поговорим, бе. Що ми се газиш, бе? Момче, бе, Че ти изям, бе, момче. Чакай го спреме, чакай. Стой, авантюрист! Ай! Ще те изям, бе. много време Потепи го това, бе, Сали, бе. Сали, искам да го изядеш. Стой, авантюрист! Коневът, спри! При коневът! Крубът! Крубът! Спри, бе! Мастери там, майка ти! Я го, кажи го! Ама престани! Кажи го! Ще те набия и тебе. Че те бие, че тебе, Саш. Ще го биеш, Коня ще викър! го биеш и ще го ебеш. Кончо. Гледай какво ме прикапота, бе, мама ти дева! Мама ти дева! Ей, травестит! Ей, чули Ще какво ти те каза? го защит! Това видяхте ли? Аз са изправи. Кое да ти спрям, бе? Тя си е права, бе! Мозък, главата. Ей, качу, бе, качу! 5% бате. Му отпарем, бе. Няма ли да спре? Мисъл, Ето екстра си, какво искаш? Екстра си, мама ти дева! Утепи го това. Мама ти дева, кубинска да тева! Сали, не знаеш, че Сашо е кубинец. Аз си мислих, че е от селото. Това, бе! И аз пипам проблем. Ще те изям, ей. Би му шамар с ръкавица. Да, бе, на! Не се бай така с Сали, бе. Чай, как беше? Как беше на кетчове? Ай, вар, дай ми ръка. Как беше на кетчове? Джон Сина! Не? Дай ми ръкавицата, А? Не дей, бе, аз съм папарак, ей, ще те съда. Не, бе, няма да те съдим, бе. Аз поне не мога да те съда. Още съм непълнолетен. Я, пусни го пак. Седиш ли малко при нас? Не. Що? Я сега го удари. Тия чипсове. що му правиш с тази позната, бе? Това е храна, бе, момче! Знаеш колко ми е присонарал? Мимики, бе, мимики буклук, бе. Тук ще тева майката! Не съм, бе. Маленки букуци. Леле! Шо ми хвърляш такова, бе, момче, ще изям. Абе, кой да си тази ваза? Сали. Дай ми ръкавицата. Абе! Вкара ми чипс от якито, бе. Защо правиш така сега, Сали? Вижте съда. Искаш? Дай ми ръкавицата, бе. Ох, Сали, сега чувствам много чипсове. Чувствам се като чипс. Какво ги е пипа? Ама вече. Ама трябва да е другата Дай сделка. колелото! Бе, че изриташ и телефона! И какво? Еми, няма нищо да стане. Така е, прави. Вече ще преби от бой. Така Дай е. ми ръкавицата. Плащам, момче, един удрям тебе, баш, и 5 са в кома. Зъби пада долу. Не, Дай не, ръкавицата. дай му рък, не се крий за нас, бе. Утепи го това. Чакай, я, че зацепих. Дай ръкавицата. Чакай, че имам чипс. Дай ръкавицата, ти казах. Имам чипс. Момчето има чип за ръце, Лута къде? А, Не, бе, бе! ти колко от 3 ръце ли имаш, бе? Ей, ти пак е да става. Ей, ти Майка. пак. Ба ми донесе слушалките, ти му курим.
Стато ти си снимал, бе. Що бе, проблем ли има? 26 секунди, Сали, кажи. Какво мислиш за България? В интернет. Кажи бързо! Сали! Сега ти крънах микролевото. Дръж, бац! Изяж го! Не дей бе, Салка. Трябва да ти викнем на пазачо, да?